душа не ми даваше да не танцувам. Погледнете, хорото от тук, чак ей до там се бие. Благодаря много за подкрепата, Руми. Благодаря ти, Тошенце. Уникално. Уникално. Благодаря ти, Руми. Нарочно се сложих тениската и вие сте с мене. Видяхте ли отзад пише отбор? Зелените, вие сте с мене днес. Танцуваме заедно.